Добро утро, Бургас. В понеделник започва новата работна седмица. Започва денят с много студено време, минусови температури в сутрешните и среднощните часове. Така ще бъде вече. Днес температурите ще се повишат до около 18 градуса максималните, но през следващите дни и по-точно от сряда и дневните температури вече ще стават много по-ниски и идва съществено застудяване. Сняг ще има. След малко ще ви прочета в новините малко повече за времето, както и всичко друго актуално. Актуалните теми и отпечатани предстоят. А тук в студиото очакваме Атанас Атанасов, който е магистър по спортна педагогика, лектор и участник в фестивала «Иновативния човек и новата реалност», който се проведе през почивните дни в Бургас. За това какъв е иновативният, креативният човек на новото време, как може той сам да вземе живота си в ръце, ще ни разкаже той. А в новините ще видим как българинът прави първи опити да вземе съдбата си в своите ръце. Цяла България е блокирана вчера от масови мащабни протести, които нашата страна не е виждала от десетки години. Новините. Протестни акции в цялата страна на 11.11 от 11 часа бяха насрочени и те. В около 40 големи града в страната се проведоха протестните акции. Това е втори протест в Бургас, който последва първия срещу високите цени на горивата. Сега обаче акцията бе насочена и срещу драстичното поскъпване за застраховката гражданска отговорност. Данъците, цената на газа, която също ще скочи отново и като цяло скока на всички цени у нас. Бургас протестиращите отново потеглиха от изхода на Бургас за София, паркинга на голяма търговска верига. В социалните мрежи много хора ги подкрепиха и споделиха, че протестите трябва да се обединят с протестите на майките на хора с увреждания, които също продължиха, но само в София. А като цяло настроенията на хората са протестите да бъдат насочени срещу ниските доходи у нас. Стотици автомобили с бургаска, варненска и софийска регистрация и над 200 рокери се събраха на паркинга на голямата търговска верига на входа на Бургас. Много от автомобилите не успяха да влязат на паркинга и останаха по страничните улици. Засилено полицейско присъствие и проверки на документите. Сега пристигате на протеста. За какво ви проверяват? Ами за лични документи. Благодаря. Проверка на документи. Хората обаче останаха организирани и спокойни, решени да покажат недоволството си. Аз съм обикновен шофьор, таксиметров в Бургас карам. Тръгвам, хората ще ме следват. Аз протестирам за всичко, значи не само за горивата, за данъците, за гражданска, за здравеопазване, за всичко, за всичко. Защото съм бил навънка и знам кой е, що е. Пък тук не да ми се прави да ми взима той само на Цецка Цачева обяда и 2000 лея. Ми да види пенсионерите, бе. Утре нали аз съм пенсионер, бе. Тази неделя протестът вече не е само за горивата. Повечето хора заявиха, че нищо в тази държава не е наред. Абсолютно за всичко е протеста. То е ясно. То нещо трябва да запали огънчето. То е ясно. Просто прекалено много. Тя историята го е казала. Българина ходи с навилена глава, защото сабята не е режила навилената глава. Да, ама не е така. Болката е всеобща на всички българи. Нещата не са едно и две, не са само майките, не са само данъците. Нещата са много. Не сме се събрали само заради горивата. Просто момента назрява и всеки човек излиза заради неговата си болка и трябва да се обединим. Прекалено много им стана вече на всички. Тази гавра с обществото, с българския народ, мисля, че вече трябва да спре. И не само това, трябва цяла България да се вдигне. Не само горивата, да увеличат заплатите, правят горивата равни с Европейския съюз. Високите цени на горивата, повишаването, което е според мен чрез лобизъм необоснован на застраховките гражданска отговорност, защото това си лобизъм от страна на парламента, да искат повишаването на цените само за да облагодетелстват, че някой ще да фалира. Да фалира, ако не може да се справи с пазара, нали все пак всички драпахме да станем пазарна икономика.
Млада майка се разплака пред перспективата, че тя и семейството й се готвят да напуснат страната. Хубаво, малко момче, българче. Да. Какво бъдеще има в България? Никакво. Никакво, затова сме тук. Защото това е геноцид, което се случва тук и ни писна. Просто трябва да кажем край. Това е геноцид. Затова искам от малък да види вече как трябва да се държи и какво трябва да прави. Да защитава правата си. Естествено. Виждате ли го да остане в България един ден? Не, ако се продължат нещата така, той няма да остане тук и ние няма да останем тук. Просто няма смисъл. Вие на колко сте години? На 35. Спокойни останаха хората и при излизане от паркинга. Те търпеливо изчакваха реда си, за да се включат във веригата, която потегли в посока София. С развети знамена и надути клаксони, с надеждата някой да чуе. Напрежението в Бургас не стихне до вечерта. Осезаемо полицейско присъствие имаше по всички улици. А булевард Христо Ботев бе буквално блокиран от десетки мотоциклети и коли на полицията и жандармерията. Мафия! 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 Кратък митинг се проведе пред сградата на община Бургас, след което в шествие продължи по булевард 24-ти пехотен полк към автогара Юг, където хората останаха да скандират до последните светли часове на деня. Така премина целият неделен ден в Бургас от сутринта до тъмно вечерта. Сега поглед към Европа. Там беше отбелязан тържествено 100 години от края на Първата световна война. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш предупреди от този световен форум, че трябва да се избегне геополитическо развитие на събитията, подобно на това довело до Първата световна война, и на това през 30-те години на миналия век. Много елементи в днешни дни ми изглеждат подобни на началото на 20 век и на 30-те години на миналия век, което ме кара да се опасявам от невидимия развой на събитията, заяви Гутериш на откриването на форума за мир в Париж, организиран за 100 годишнината от края на Първата световна война. Генералният секретар на ООН даде за пример търговските конфликти, все по-поляризираната политика и провала в борбата с неравенствата, издаден на показ от финансовата криза през 2008 година. Той изрази особени опасения от кризата на доверие към Европейския съюз и евроскептицизма и определи блока, изграден върху пепелищата на Втората световна война, като проект, който е прекалено важен, за да бъде оставен да се провали. Човечеството все пак е усвоило урока. През 2008 година икономическата депресия беше избегната благодарение на безпрецедентен арсенал от бюджетни и финансови общи мерки на Европа, което позволи да бъде спасена финансовата система, отбеляза Гутериш. И отново се връщаме у нас и отново с цените на горивата. Държавното дружество Булгаргаз поиска на фона на протестите в цялата страна ново поскъпване на синьото гориво от началото на следващата година. Компанията поиска скок на цената на газа от януари 2019 година с почти 5% спрямо сегашната, която влезе в сила пък през октомври също тази година. В левова стойност това означава, че горивото може да поскъпне с още над 2 лева. Газовия доставчик мотивира увеличението с по-високите доставни цени на природния газ от нос, както и на по-високия курс на щатския долар спрямо лева. В официално съобщение се казва, че прогнозната цена е към 8 ноември и не е окончателна. Окончателното предложение на Булгаргаз ще бъде внесено в Комисията за енергийно и водно регулиране на 11 декември тази година. Сега към друга тежка тема у нас – отпадащите деца от образованието. Над 12 000 ученици са отпаднали от училище само през последната учебна година, въпреки създадения и работещ вече механизъм за задържане на децата в училище. Две трети от учениците вече са заминали за чужбина. Ако приемем, че в една класна стая учат средно по около 26 ученици, това означава, че близо
8000 класни стаи ще останат празни през следващата учебна година, а това стана ясно на конференция, организирана от Министерство на образованието. За задържането на децата в училище се обмисля по-строг контрол върху достоверността на извинителните бележки, издавани на децата. Роля има и Министерство на вътрешните работи. Вътрешният министър обяви, че 1400 полицаи са завели буквално за ръка над 12 000 деца до чиновете. За първи път от 6 години насам делът на преждевременно напусналите обучение млади хора в България намалява. От 13,8 на 12,7. И това е един от изводите в обзора на Европейската комисия за образование и обучение за 2018 година. Добре е, че прогресът ни е забелязан. Наред с това, дори 12,7 не е число, което може да ни удовлетвори. Нашата национална цел е 11%. И трябва да бъдем дори по-амбициозни. И аз съм убеден, че поради факта, че и на национално ниво, и на регионално, и на локално всички екипи от различни институции се научиха да работят заедно, действията им са планирани правилно, базирани на информационна система, ние може да достигнем стойности, които сме планирали, или дори да гоним по-амбициозни числа. Равносметката на Министерство на образованието е, че за една година действащ механизъм на задържане 1100 мобилни екипи са посетили над 200 000 адреса, за да напълнят отново 800 класни стаи. След това обаче над 2000 деца, които са били върнати в училище, отново са отпаднали. Един безпрецедентен случай у нас. Осъден за убийство на 11-годишно дете по особено жесток и мъчителен начин, претендира да му бъде изплатено от държавата обезщетение от над 150 000 лева за лоши условия в затворите, където е лежал в Пазарджик, София и Ловеч. Искът е срещу Главна дирекция изпълнение на наказанията, като осъдения за убийство на дете се оплакал, че условията в килиите били толкова лоши, че той се разболял. От изпълнение на наказанията коментираха, че килиите у нас са пренаселени, без топла вода и естествена светлина. Имало мухъл и плесен, хлебарки, дървеници и гризачи. Храната била много лоша. И това съсипало здравето на въпросния Рангел Каваков, се казва, този детеубиец. Той станал мрачен, затворен, изпаднал в депресия, трудно контактен и автоагресивен, и се разболял. Затова е предявил иск към държавата за над 150 000 лева. Той попада зад решетките през 2000 година в село Куртово, където убива едно момче с 11 удара с метална тръба по главата. Сезонният грип наближава. У нас той придобива епидемично ниво през месеците декември, януари и февруари. Затова най-подходящото време за поставянето на противогрипна ваксина са месеците октомври и ноември. Проблем в България обаче за втора поредна година и тази година се оказа недостатъчния внос, недостиг на противогрипни ваксини, тъй като се увеличава търсенето им. Парадоксът е, че броя на ваксините у нас и вноса им се определя на база на количеството продадени от миналата година и по тази причина този лимит не може да осигури необходимите ваксини. За тази година броят на внесените ваксини у нас е бил между 130 000 и 150 000, които са вече пред изчерпване и няма достатъчни количества в аптечната мрежа. От Министерството се обсъжда и договаря вноса на още бройки от ваксината. Между 5 и 10 хиляди в рамките на предепидемичните месеци и по-конкретно преди средата на декември. В част от европейските държави все още се предлага и тривалентната ваксина, за разлика от нашата страна, в която за сезон 2019 година ваксините, които се предлагат, са съдържащите 4 грипни щама, 2 от тип А и 2 от тип Б. 2 до 3 седмици от поставянето на ваксината се смята за достатъчен период, през който да се образува защитно количество на антитела, които да осигурят протективен имунитет срещу грип. Поставянето на ваксина не осигурява защита срещу инфекцията на 100%, но има съществено значение за намаляване на осложненията, както и тежестта на протичане на клиничната картина.
Завършваме с нещо приятно и красиво, най-вече за дамите, но и вече много мъже се грижат за гардероба си, а сезонът на преминаване от есента към зимата е много важен за това, как да обновим гардероба си и как да съчетаем това, което имаме с новото, което сме си купили. За разлика от жените от Европа, Щатите и Канада, жените в България се обличат най-добре. Много сме добри в избора, който правим с малко пари. Това коментира стилистът Тия Станкова в рамките на своето модно събитие «Стил и облекло за успялата жена». Дизайнерката е автор на много колекции в чужбина и направи ценни препоръки за новия сезон. В своите практични съвети стилистката показа на българките, че не е нужно да имат огромен гардероб и че само с 17 елемента могат да получат 70 различни визии, ако умело съчетават това, което имат. Понякога грешат в това да обличат само черни дрехи, например. Сега влизаме в зимния сезон. Определено този сезон е по-популярен с сивото и черното от една страна. Когато се опитваме да прикриеме определени форми, които не харесваме, тогава пък обличаме по-обемни дрехи. Това само по себе си дава още по-голям обем. Неподходящото комбиниране на цветове, неподходящото подбиране на дрехи, така че да има добра пропорция на облеклото, пропорция, която да може да бъде приятна за погледа. Тези неща в комбинация определено са много сериозен фактор и, разбира се, формата, силуета на самата дреха, кройката. Тия Станкова коментира и прекалено предизвикателното облекло по улиците в България, което си позволяват една голяма част от младите момичета, с идеята да привлекат мъжкото внимание, нещо, което в европейските държави не е прието така. Когато говорим за привлекателни, мисля, че много често отиваме в крайности, така че тук един малък съвет бих дала, когато искаме да изглеждаме предизвикателни и красиви, въобще привлекателни, да наблягаме на конкретна така част от облеклото. Ако решим да подбереме по-дълбоко декоте, то нека полата да не е прекалено къса и обратното, ако полата е наистина много къса, тогава нека декотето да бъде малко по-обрано. Както винаги, най-важното е да изберем подходящата дреха, съчетание и цветове, които да подчертаят силните качества, а да прикрият недостатъците на фигурата, препоръча стилистът. И накрая обещаната прогноза за времето. Седмицата започва с първия напън на приближаващата зима. Както вече казах, минусови температури в най-ранните сутрешни часове. Иначе през деня максималната ще достигне около 17-18 градуса, но от сряда и дневните температури ще започнат да падат. Припомням, изтича и срока за смяна на летните гуми с зимни. Опашки имаше във всички автосервизи, които сменят гуми в събота, та дори и в неделя. Още от прогнозата започва зимата, защитата на антициклона, която държеше времето сухо, се пропуква. Започна и да вали, още с нощи преваля в Бургас. Над Черно море се развива циклон, който ще донесе валежи както от северна Турция, така и в много райони у нас. Нахлуването на хладен въздух започва обаче в сряда. Освен застудяване, в четвъртък очакваме и слаби валежи. В планините на места от източна България ще превали и първия сняг. Съществена снежна покривка до края на тази седмица не се очаква. Дневните температури в следващите 7 дни ще останат от 10-12 градуса в началото на седмицата и в петък ще паднат вече на 7-8 градуса максимални температури. Тогава се очаква да стане и най-студено. Това бяха новините в сутрешния блок в понеделник. Още веднъж успешна седмица. Продължаваме с прегледа на печата, след което тук в студиото очаквам интересен разговор с Атанас Атанасов. Той е магистър по спортна педагогика, беше лектор и участник в фестивала «Иновативният човек и новата реалност», който се проведе през почивните дни в Бургас. Останете с нас.
Добро утро, Бургас. Понеделник, 12 ноември. Продължаваме с прегледа на печата. Тук уточнявам, че вестниците не са успели да включат темата с националните протести в неделя. Повечето от тях нямат печатници. На някои така медийни магнати не им липсва нищо, но други, за съжаление, все повече стесняват така своите издания. Черноморски фар, 12 ноември, понеделник. Глоба за 98 родители не си пращат децата на школо, любимата ми дума. На училище не си пращат децата. Най-много деца са спрени детски надбавки, имат семейства в Средец и Карнобат. Виждаме ги тук на снимката. Няма да коментираме кои са тези деца, на които им спират надбавките и които родителите им ги спират от училище. Тук само уточнявам, че много често пък социалните, които им спират надбавките, защото те спират децата си на училище, са с удари по главата, с чупена челюст имаше случаи и въобще с саморазправа с социалните работници, които спират парите за това, че семействата не искат да си пращат децата на училище. Темата с отпадащите от училище беше тема и в новините на канал 0. Видяхте така притеснението на институциите. Чухте повече за механизма на мобилните екипи, които обикалят по тези въпросни семейства и буквално за ръка водят децата в училище. След това пък родителите за ръка пък си ги връщат обратно. Много деца са отпаднали от училище и заради това, че са заминали за чужбина. Санкционирани са 98 семейства, това е само в Бургаско. 100 са децата в предучилищна възраст, които са отсъствали повече от 3 дни без уважителни причини. В нашия репортаж с Томислав, с вицепремиера Томислав Дончев, той каза, че трябва да се затегне и контрола с извинителните бележки, където е пълен хаос. Бургаски протестанти са притеснени за вярата си. На страница 4 е тази странна тема. Отначало помислих, че е свързан с протестите, но не, става въпрос за протестантите. Това е така някаква разновидност на християнската вяра. Не знам точно, но близо 300 протестанти и евангелисти, значи различни са, евангелисти и протестанти се събраха на мирен протест пред община Бургас във връзка с предлаганите промени. Това е новия законопроект за религиите, който мина на първо четене в парламента. Основните им притеснения са, че предлаганите промени представляват облаги за големите религии, като православните християни и мюсюлманите, и налага рестрикции за малките. Изчаква се официалното становище на Светия Синод, това пък четем от отец Севастиян, който е архиерейски наместник. Връщам се на първа страница, където в Несебър Грей на реставрирана църква с американска помощ, обаче с американски пари, на страница 9. И още две заглавия от първа страница. Дете падна от четвъртия етаж, даряват кръв за него. Показахме ви репортаж в новините. Много нелеп, трагичен случай. Детето е оцеляло, но е в много тежко състояние. Ако имате възможност, дарете кръв. Знаете, припомням, не трябва да сте боледували от хепатит или други опасни заболявания, да нямате анемия. И можете да дарите кръв за това детенце. На страница 3 прочетете още, за да си припомните случая. Също на страница 3 6 натовски кораба акостираха в залива за учение. Това е учението Посейдон, което тази година се провежда отново в Бургас. Видяхте много голям репортаж и в новините на канал 0 за военните кораби, които акостираха, и за отворените врати за гражданите, които имаха възможност да се разходят по военните кораби, които бяха основно миноносци, не минолувци, всъщност миноприхващачи или търсачи. Да, това са корабите, които издирват мини и ги взривяват.
Вестник Труд искат среща с Олаф заради фалшивите новини. Политически дивиденти на гърба на строителите. Сега строителите май ще стъчкуват, сега пък те са недоволни заради това, че от БСП обвиниха повечето строителни фирми у нас, които строят пътищата, че се крадат пари и че не се строи качествено. Опит за некоректно трупане на политически дивиденти се прави на гърба на строителния бранш, обаче смятат от Камарата на строителите и изпратиха писмо до директора на Европейската служба за борба с измамите. Искаме да представим позицията си във връзка с разпространение на подвеждащи информации за инфраструктурни проекти, финансирани с пари от Европейския съюз. Това се жалват от строителната камара. Разбира се, трябва да има разследване, компетентно, дано наистина от Европа да проверят случая. Защото, какво да кажем, ние, които караме по лошите пътища, не знам каква фалшива новина е това, че една магистрала нямаме като хората, но все пак не знам. Има си компетентни органи. Имам снимка, разговарях с Тръмп, това пък е казал нашия президент Румен Радев, който така щастливо е коментирал в Фейсбук, своя Фейсбук профил, както е модерно, за модерните световни лидери. И нашия Румен Радев си пуска снимки, както и Бойко Борисов, разбира се, също много обича да си пуска снимки с различни лидери. Бойко Борисов го милват по главичката, а президента Румен Радев, гледам, го потупват по раменцето. Това е от вестник Труд. И сега към 24 часа. БСП срещу строителите, ето е темата, те пък ще се жалват на Олаф и ще опровергават лъжи, т.е. фалшиви новини. Най-вече тяхното недоволство е срещу Елена Йончева, журналистката, която проведе различни разследвания. Само, че тук въпросът е, че тя е и депутат от БСП. Та кой прав, кой крив, сега не може да се разберат. Пак казвам, ние обикновените шофьори с колите подскачаме по гадните магистрали. Оттам нататък наистина да вземат да проверят кой е крал, кой е строил като хората. Шивачки, шофьори и продавачи най-търсени до 2023 година. Това е положението. Ако имате така желание и се подгответе да ставате менеджери, директори, шефове и какво ли още не, шивачки, шофьори и продавачки, това ще се търси до 2023 година. Разбира се, става въпрос за България. В Париж пък победени и победители се прегърнаха заедно. Това е отзвук от отбелязването на 100 години от края на Първата световна война. И накрая Меридиан матч, плюнки и псовни провокираха масов бой на Славия, Локомотив Пловдив, Анте Аралица. Кара в 18-та секунда, после се заяде с треньора на белите вратари Радо Станев. На страница 4-та прочетете повече. На армията ЦСКА дава нов договор на Бодуров. Сити пак е властелинът на Манчестър, на страница 12-та и 13-та. А Вавринка отново в арена Армеец. Това е заглавие от тениса. В зелено всъщност е най-горното заглавие. Щом е зелено, значи е Лудогорец. Лудогорец е окопа на върха с страхотен гол. На страница 2 и 3 прочетете повече. Това беше прегледа на печата. Останете с нас сега за срещата ви с госта в студио. Това е Атанас Танасов, магистър по спортна педагогика. Той беше лектор и участник в двудневния фестивал, който се проведе в Бургас през почините дни на тема «Иновативният човек и новата реалност». Това е Добро утро, Бургас, в понеделник. Радвам се, че поставяме темата с един по-духовен и здравословен разговор в студиото. Както вече ви казах, казвам добро утро и добре дошъл тази сутрин на Атанас Атанасов. Той е магистър спортна педагогика и беше участник и един от лекторите на фестивала, който се проведе в Бургас през почивните дни. Иновативният човек и новата реалност. Да започнем от фестивала, господин Атанасов. Той се провежда за първи път в Бургас и събира лектори по различни теми. Колко лектори всъщност участвахте и по какви различни теми? Първо благодаря за
поканата и за това, че имам възможност така да кажа няколко думи за фестивала. Доброто, разбира се, на всички наши зрители. Фестивалът се провежда за първи път в подобен формат. Бургас беше домакин с любезното съдействие на нашите... Не можем да казваме, за съжаление, хотели и фирми. Да, разбира се, че няма да ги споменавам. Един от големите искам да кажа, хотели че като Бургас, град да. Като Бургас дава големи възможности и предоставя чудесни условия за всякакви подобни форуми. От такава гледна точка казвам, че Бургас е едно подходящо място за всякакви форуми. Иначе за самия фестивал 12 лектора имаше, както от страната, така и от чужбина. Имахме гости лектори от Валенсия и от Лондон. Така че... А събраха ли се много граждани? Имаше ли интерес към темите? Да, имаше интерес, който беше очаквано. И радвам се, че така имахме възможност да споделим нашите... Това, което ние така сме придобили в нашите практични... Опит, може би, опит, практики, се, които сте... Така че надявам се, че е било полезно и приятно за хората и че ще остане така в бъдеще така, за тяхното развитие, за тяхна полза. Това е беше целта. Да, така е. И тук да вметна, че имаме снимки от фестивала, благодарение на Анжела Танасова, която ни... Атанасова беше точно фамилията, така, да. Нали? Да. Която ни ги изпрати любезно и която ни съдейства и вие да ни гостувате на живо, тъй като тя постоянно е на път, много е ангажирана и постоянно организира подобни фестивали. Тук виждаме моменти от връчването на грамотите, края на самия фестивал. Иначе, ето, виждаме тук част от лекторите и от участниците на фестивала. Да, точно така. Това е всъщност целият екип от лектори, които имаха възможност, както вече казах, нали, да споделят в своите лекции вижданията си. Можете ли да споменете някои от темите? Които всъщност, и на вас лично ви бяха най-интересни. Няма да изпадам в подробности за конкретните теми и лектори. Най-като цяло бих могъл да кажа, че фестивала и темата и акцента беше насочен към човека. Към самите нас, себе си, тъй като в това забързано ежедневие, динамичен начин на живота, напрежение и в различни сложни ситуации, в които попадаме, ние забравяме за самите себе си. Забравяме за дребните неща, които в някои случаи могат да променят човешкия живот. Забравяме да се радваме на тези дребни неща. Подминаваме ги, подценяваме ги. Така че всъщност това беше основната идея на фестивала, да обърнем внимание на нашите възможности, на нашите потенциали, възможности, които дава всеки един от нас. Господ ни е дарил с различни таланти, не всякога ги използваме и ги развиваме. Всъщност креативността е в нас, просто трябва да дадем възможност тя да се разгърне. Вие лично бяхте естествено лектор по спортна тема, тъй като сте магистър по спортна педагогика. Прочетох, че се занимавате и с деца с ментални проблеми. А тук можем ли да кажем, че всъщност спорта... трябва да стане задължителен още от най-детска възраст, защото той от най-малки ни възпитава именно в това, да търсим възможностите в себе си. Точно така. Да, спорта бих казал, че трябва да бъде задължително не само за децата, разбира се, но в най-рана детска възраст детето не може да осъзнае това. Така че там е ролята на родителя. И в семейството трябва да се възпитава и да се създава този начин на живот. Да се движат, да бъдат активни, да започнат от ранна детска възраст, да развиват правилен начин на създаване на активни и динамични движения, които да им помогнат, които в крайна сметка даже и да не се развиват в областта на спорта за бъдеще, да. Това ще им допринесе за развиване на много качества, изграждане на характер.
Така, за справене в живота, направо да го кажем. Да, така е. Като наблюдавате така децата, смятате ли, че тези, които по-активно са занимавали със спорт, са по-успешни и по-добре се справят, по-силни са така, знаят и да печелят и да губят? Точно така, да. Именно това исках да кажа, че спорта дава, изгражда точно такъв характер. Да побеждаваш, да имаш амбицията, да не се предаваш лесно, и да паднеш, да станеш и да продължиш, в същото време да загубиш, да стиснеш ръката на съперника и да го поздравиш. Всичко това на спорта, разбира се, го изгражда и ще бъде само от полза в живота. Говорихме с вас за иновативния човек, едно понятие, което все по-често, нали, върви в публичното пространство, по медиите, коментираме това, е иновативно, такъв проект, такъв подход, такъв човек. Като че ли вече употребяваме твърде много това понятие, без дори да се замислим какво точно означава. Какво точно е иновативния човек? Стана ли дума така и от много лектори? Какво означава да бъдем иновативни сами за себе си и за света, в който живеем? Всъщност аз ще се повторя това, което казах досега. Потенциалът, който имаме, качествата, които са в нас, трябва да дадем възможност да се разгърнат. Иновативният човек, това означава да бъдеш креативен, да бъдеш създателен, да даваш възможност да се развиват качества в тебе, да откриваш неща, които може би не всеки може да види. Смятате ли, че има тенденция българина да започва да се обръща така към себе си? Защото знаем, по принцип, ние винаги търсим някой виновен извън себе си и си търсим причина нищо да не правим, някой друг да направи вместо да, нас. Да, за съжаление в България има изградено някакъв такъв менталитет, който трудно се променя. Да. Но именно такива фестивали дават възможност човек да се замисли, да осъществи някаква промяна, да погледне към себе си, да се затвори в себе си за кратко и да помисли... Да потърси в себе си. Точно така, да, за да може да разгърне после потенциала си. Да, аз мисля, че това е лично, индивидуално, нали? Да. Не е добре така да обобщаваме за цялата нация, но важното е всеки един от нас да се замисли. Да, на първо място, да. Това е първата крачка, всъщност. Точно така, да. Вие често ли участвате в подобни фестивали, като експерт, като педагог? Не. Това ми беше първо такова участие. Аз по-скоро съм човек на практиката и съм повече по спортните площадки и стадиони. Като спортист, който съм се занимавал дълги години, нали, с активна спортна дейност, това е, което ми е било почти ежедневие. Но като първо участие, какви са впечатленията ви? Могат ли да допренесат такива семинари, такива фестивали, точно в посока българина да разкрие себе си? Да, със сигурност. Аз съм оптимист и се надявам и вярвам. Вярвам, че всичко това, което беше споделено в двата дни по време на фестивала, е било от голяма полза и ще помогне на много хора. Да. А в работата ви с децата с ментални проблеми, какви методики използвате всъщност и спорта успешна методика ли е за работа с тези деца? На първо място трябва да кажа, че децата с ментални проблеми и деца ли с лишени от родителска грижа, с които аз съм имал възможност да работя, те преди всичко искат внимание. Искат внимание и за тях спорта не е начинът, по който да се реализират в живота. Да. За тях просто е едно занимание, което им е от полза за да придобият самочувствие, да придобият увереност в себе си, да изградят повече двигателни навици. Аз мисля, че да, това, което съм имал възможност така да работя с подобни деца, е виждам резултата и съм така достатъчно
ентусиазиран от това и ми дава възможност така да продължа да работя и да помагам на деца. Между другото, може би тук е момента да кажа, че по време на фестивала имаше представител на една организация, която се занимава с деца по домовете. Това е от Сдружение Операция Плюшно момиче, които създават различни кампании, различни доброволчески прояви да, за помагане към децата. Да, ние сме популяризирали техните кампании. Да, да, това, това също беше споделено по време на фестивала. Най-вероятно ви търсят като експерти такива неправителствени организации или пък ако не ви, може би от фестивала вече ще имат впечатление как може да помогне такава работа на децата да. С различни увреждания. И именно. Биха се активизирали в тази посока, препоръчвате им го. Със сигурност, да. Така че наистина е една нова възможност за тези неправителствени организации. Бяха раздадени грамоти на всички участници, с които всъщност и приключи фестивала. А беше ли изразено мнение, че той трябва да стане традиционен в Бургас? Той се провежда в много градове в страната. Всъщност това беше първият фестивал, както казах. В Бургас за първи път. В Бургас за първи път, но и в страната подобен, аз поне не знам да се е организирал. С толкова много лектори и участници. Така. Следващия, който предстои да бъде подобен организиран, ще бъде в Пловдив, април месец 2019 година. Подобен формат ще бъде. Надявам се, че в Бургас също ще бъде проведен в бъдеще време. Отново, да. Да, така че... Дали ще се разшири международното участие? Със сигурност, да. Това беше първата стъпка. Имахме, както казах, двама лектори от чужбина и със сигурност това ще продължи и ще има и все повече. И тъй като стана дума за грамотите, лично от директора на фестивала Анжела Танасова имам приятното задължение да ви връча на вашата медия за... Съдействие, да, и отразяване на събитието. И бяхте като наш партньор. Да. Благодарим за което и една грамота в благодарност за това. Много ви благодаря и аз, че веднага след фестивала, те дори са три да, грамоти. Да, разбира се, защото и по-персонално са насочени, не само към самата медия. Да. Веднага след фестивала, благодаря ви, че успяхте да пристигнете толкова рано сутринта, да направим едно обобщение на фестивала, който премина през почивните дни в Бургас, както и да направим някои интересни препоръки за хората, за това как могат да открият по-успешно собствената си същност и собствените си възможности и да се превърнат в съвременния иновативен човек. Благодаря на Атанас Атанасов, магистър по спортна педагогика, който беше само един от многото лектори в този фестивал, семинар, който е наречен иновативният човек и новата реалност. За първи път се проведе той в Бургас с толкова много лектори, но както разбрахме, ще стане традиционен. Благодаря още веднъж и на Анжела Атанасова за съдействието. Успех ви желая, господин Атанасов. И в края на сутрешния блок в понеделник, началото на новата работна седмица, още веднъж да ви запозная с по-дългосрочната прогноза за времето, тъй като в края на тази седмица идва зимата. Така обещават синоптиците и то с истински сняг, така че има шанс и за бяла снежна Коледа. Коледа вече е толкова близо, но до сега не можехме да го усетим заради високите температури и топлото време. Седмицата започна със слънчево време в цялата страна, с все още температури 17-18 градуса, но температурите бързо ще падат и още от сряда ще бъде много по-студено, а в края на седмицата се очаква и първия сняг. Идва зимата, започна и зимата на нашето недоволство, зимата на бунта на българите. Започна вчера. Да, времето все още е топло. Всички са навън. Майките с увреждания също продължават да настояват за оставката на Валери Симеонов. Протестите стават все по-мащабни в цялата страна.
Най-вероятно обаче политиците вече щастливо потъркват ръце, температурите падат, скоро ще завали и сняг и всички ще се преберат по домовете си. Отново ще настъпи топло и уютно спокойствие за нашите скъпи управляващи. Успешна седмица ви желая!